ще сработи това. Аз съм зумнал. Обаче виж как сам спира. Да. Браво. Да няма GPS. Не, има такова. Има лидар и Optical Flow за Position Hold. Аха. Супер. Държи много добре на вятър. Да. Супер. Чакай. Ето, чакай. Си стои си сам само. Да, бе, да. Като за розов хеликоптер е впечатляващо. Да ти кажа. Тук обаче не виждам. Само да не налетиме на някаква кола. Дай така. И какво беше това? Дай да спре. Какво беше това командата? Така. То там има такова. Той е само, значи едно Shift to Third Gear, 3D Switch, Push. Ето. Само че сега вече не държи такова. Altitude. Да. Сега това е скъпия момент тук. Връщането обратно или удържането? Да го изпуснеш в този момент е скъпия ремонт. Да. А ти означава, че перките наистина имат такова. Какво беше? Колектив пич? Какво беше? Дето мога да държи така. Еми, Не му разбирам, ама. или може би иска повече височина, ако мери коридара. За да се обърне. Това е Аха. fly wireless. Даже. Така розово се вижда прекрасно. Ти кажеш, Това е следи единственият се проблем, лесно. че розовото не идва с ракетите отстрани. Е, по-малко агресия. Упс. Ще разбутаме ли камъните или не? Тежки са тия. Тежки са, да, пък Повече прах някъде. а той е лекичък и перките му не са толкова твърди, сигурно. То това не знам дали може и да те нарежи, по-скоро ще се щупат перки. Да, но те са сложили резервни има. А не, няма ги пробваме. Още не е тръгнала батерията. Те почват да мигат тия диодчета отстрани вече. Къде свети червеното? Да. Няма те от 8 минути летиш в общи линии. Да, сега по видеото много го сечем. И накрая, като му свърши батерията, качва само. Самичко супер. Да, тръгва надолу и се качва. Сега ако кажеш, че има и Return to Home. Не, но има малко по-големи модели, които са с GPS и си имат Return to Home. Да мига. Да, и отиде и си кацна Ама и самичък. това почва да пищи, което означава, че то знае, Да, че на хеликоптера му пада батерията. да, вече почна упорито да си цъка. Да, мига от тази страна диодчета.
Той другото ми, да? Сигурно. Няма как да видя. Айде, бе. Стига си бягал. Да, да Колко видя. са тук? Остави го да видим колко ще реши. В смисъл, сам ли каца? Сам решава, че трябва каца. Да, то като падне нивото на батерията до някъде. Да. Ми 12 минути, бе. Ето. Оп, готово. 12 минути. Да. И се изключва. Супер. Мерси. Моля. Откъсна ли